Как се казвате? Иляна. Пазих се много дълго време от всяка вид протести, защото преди 23 години, когато протестирах, в един момент се отказах и това беше голяма грешка и осъзнах тук първия ден в петък, че всъщност съм сбъркала много аз лично. Тогава не трябваше да се отказваме и не трябваше да си строим живота върху блатото, което беше тогава. Сега ме е срам. Късно ли или все още има шанс? Готова ли е България за истинска политическа промяна? Според мен винаги има шанс. Въпросът е наистина да не се отказваме. Аз съм тук заради децата си. Едното е с мене, на другото трябва да му обясна за какво правим в момента. И се надявам след 23 години да не сме пак. Какво ще ви разкажете на децата си? Как ще им обясните това, което се случва на улица? Ами аз вече им разказвам. Казвам им, че просто България е в много, много тежка, много тежка ситуация и че това трябва да се промени. И че няма да се откажеме, докато наистина не видим, че нещата започват да се променят. Защото всеки ден поне един възрастен човек се обръща към мене и казва: само не се отказвайте. И има сълзи в очите на хората. И това е много, много тъжно. И другото, което мене много ме е срам от децата, които са тука. Ужасно ме е срам. Защо? Ами защото те ни гледат, ето тези мъничките деца, те изобщо не знаят какво се случва. Какви сънища сънуват те след тия протести? Как спът изобщо? Какви са тия приказки, дето им разказваме? Ужас, ужас. Аз съм ужасена и възмутена и ме е срам много. За какво мечтаете? Днес? Не знам. Вчера си мислех дали не сбърках преди 23 години, че не си стегнах куфарите и не се махнах от тук. Сега, не знам, мечтая да се променят нещата и наистина това да спре. Да излязат тия хора, да кажат истината и да продължим напред. Защото всяка истина, колкото и да е тежка, тя е по-добре, отколкото много лъжи. Благодаря и накрая едно пожелание към всички свободни хора в интернет. Не се отказвайте, не бъркайте, не правете същата грешка, която направихме преди 23 години. Не се отказвайте.